за всички доволни и всички можете да стигнете по-малко заедно. Благодаря, че ви чакаме. Започваме с първата възрастова категория, жени от 40 до 50 години. На първо място Милена Драгомирова в България. Наградата на страните ще връчи госпожа Левия Балканова, заместник на СЛК. Мъжът 40-50, първи двоя от Румъния. На второ място България и Селен от Турция. Трети 40-50 години ветерани Никола на България. Още веднъж ръкопляскания. Още една възрастова категория за ветераните. Мъже на 50 години. На първо място Руско Кадиев. Руско се носи след като намишира да го издава още веднъж. Той е българин в България. Специална награда от Соломон за Руско Кадиев ще връчи Ник Ненов. Много качване вече става. Как се казва, спортсмена да носи този сигурност и не се случи. Казва се Нидо Рангел Никополи. Преминаваме към награждаването в ултрамаратонската дистанция. Първо ще награди жените. Наградите връчва Димитър Маркотов. На трето място при жените в ултрамаратон ръце култура е Мазес Оджеди от Турция. Маргарита Тодорова
Наградата от National Geographic връчва Пенчето. И победителката на маратона Красен Горе, Мария Николова. Мария преди около 10 дни първата бройка се завършила най-престижното състезание в Европа по ултрамаратон, това е битката на Монгола. И е топ 20 години. Да не кажем топ 15. Разбрахте ли на Марисимето на мъже пасена град през тези дни. Наградите се връчи в Половина Карма в крайната национална град. Третите победители е Василия Сталинея из Гърция. Наградите от Соломон връчва Белата представител на Соломон за България и National Geographic Outreach. На второ място в клуба на маратон Красен Горе е Жикича Йордански от Македония. И победител първото издание на маратона Красен Горе Даниел Стоеско. Аня, тук съм. В категорията жени 40-50 години победителка е Милена Валентинова. Давам думата на Лука Кадриев. Искам да поканя господин Геннадов. Това е човек, който измина 157 км.
Не на микрофона, какво подаряваше? По-лесна ориентация. Тъй като беше начало застана заради уникална инициатива, искам да благодаря на карта на света, както и на всички победители, защото всъщност най-важното е всеки един от нас, както да открива света, така и да открива собствените си възможности, да отива дори зад тях. Проведено уникално състезание Търсен култура. Това е едно състезание на изпитание на волята на човека. На волята на човека, на всички състезатели. Организацията беше перфектна, уникално трасе. Такова състезание в България за първи път се провежда. Надявам се до година да се повтори и всички ние да се срещаме много. Желавам плодотворни тренировки и много пот, за да може до година да се представим по-добре. И Персен Култур записа своята първа страница в своята история. Благодаря за всички. Давам думата с закриване на културна фонда за култура на господин Карагонов и на националната. Когато преди около година Ники Парагонов дойде при мен с идеята за този маратон, аз в първия момент бях изненадан, много щастлив, че ни се дава такава възможност да бъдем домакини на тези състезания в такъв мащаб. Но време с това бях много притеснен за това, че съвсем обратно това нещо се е случило и направихме всичко възможно общината, заедно с спонсорите, за да организираме състезания в такъв мащаб. И резултатите са налице. На някои състезатели явно толкова много се интересува да дойдат, че са решили да се удължат маршрута с още 30-40 км. На тях подарихме един напълно веселен град, за да остане спомен за тях, за това уникално състезание. Преди малко казаха, че ми дават възможност да разкрия състезанието. Аз откривам състезанието, но откривам и подготовката за ултрамаратон Търсен Култура 2014. Вашия труд бъде с вас и в следващите състезания да бъдете успешни, да разнасяте славата на България, да опознавате родината и други светове и да давате пример на децата на България за това какво е български дух, какво означава български трудис, какво означава да вярваш в силата си и в това, което можеш да постигнеш. Бъдете щастливи! Хайде!